Традиционално се организира събор, съвпада винаги в първия петък след Великден. Цялата седмица се нарича Светла седмица, а петъкът – Светли петък или Умни петък.
На този петък винаги се плаши, като и цялата седмица, която се още нарича светла или трапава седмица. Програмата предвижда участие на фолклорните формации при Центъра за култура и спортно дружество Младост под ръководство на хореографите Саша Радованов и Милан Насев, които ще се представят с по една-две хореографии. Участие на певческата група Славейче под ръководство на професор Димитър Русев, а след това за вас концертна програма ще изпълни оркестърът Южни ритми от България. Въз основа на договора между Община Босилеград и собственика на Нишка пивара, спонсор на днешния концерт е Нишката пивара, която днес промовира своята бира. Можете безплатно да си пийнете и опитате Нишкото пиво. Предлагам най-напред да чуеме Босилеградското славейче с изпълнена на няколко песни. Oh my.
За Босилеградското славејче, припомня вече спонсор на празничнија концерт е Нишка пивара. Пред станцовија состав при Центара за култура Босилеград за почти половин век од создаването му минават стотици младежи и девојки с една единствена цел да научат и предадат фолклорното творчество и фолклорнија мелос од Босилеградското краиште. Днес танцорите при Центара за култура ще се представят с хореографијата Шопска суита. Thank you.
организация при спортно дружество Младост за кратък срок успява да създаде отличен състав от младежи и девойки с цел да популяризира фолклорните умения на нашето краище. Участват на бройни фестивали в страната и чужбина и печелят престижни награди. За днешния умен петък под ръководството на хореографа Милан Насев танцовия състав пред спортно дружество Младост ще се представи с хореографията Игри от Босилеградско краище. Аплодисменти!
Браво за тези мили дечица! Аплодисмент, наградете ги! Това бе танцевия състав при спортна дружество Младост. Тодор Кожухаров е роден на 29 ноември 1956 година. Своята музикална кариера започва още като юноша. През 1889 година основава оркестър Южни ритми и вече в продължение на 30 години заедно не спират да радват своите почитатели и всички любители на хубавата и велика българска народна музика. Винаги предан към тракийските песни, добре подбраният репертуар Тодор Кожухаров е емблематичната фигура на националната музикална култура. През всичките свои творчески години той не прекъсва връзката с корените на родния хасковски край, село Мустрак, община Свиленград. За изключителната му популярност допринася и завидният му фон от над 200 записи в Българското национално радио, които редовно звучат в програмите. Класика в жанра са хитовете. Андоне Бяло Бакалче, Запали се гора Ясенова, Натварил добри, Димо из Хасково вървеше, Сън сънувах, Мамо Снежец навъляло, Тейно Димитър думаше и много други. Много настроен е Билка от хороводните му песни и обосломени в китки. Загрижен за бъдещето на музикалния фолклор, Тодор Кожухаров съчинява и авторски песни, базирани на автентичния фолклор в духа на вековната тракийска традиция. Награди. Първи награди на двете национални срещи в Стамболово 1985-1986 година. Първа награда на надпяването Варна 1996 година. Втора награда Тракия фолк 1995 година Хасково. Златен медал от световния шампионат по изкуствата в Лос-Анджелис. Състав на оркестърът Южни ритми. Тодор Кожухаров, ръководител и главен солист. Аплодисменти! Донка Кожухарова, солистка и водещ на сватбени ритуали. Райко Сео, акордеон. Георги Делчев, саксофон и гадулка. Ради Георгиев, кларинет и саксофон. Тройчо Банев, клавишни. Аплодисменти за този прекрасен група, която е дошла в Босилеград да ни увеселява. Искам още веднъж да припомня, че спонсор на концерта е Нишка пивара. Добър ден на всички вас, уважаеми жители и гости на Босилеград! Здравейте! Честити великденски празници! Да сте живи и здрави! И така всяка година да идвате на този празник тук, да бъдем заедно, оркестър Южни ритми и Тодор и Донка Кожухарови. Аплодисменти!
Să mă dă-i după băgării, ne-am dă-tărerea.
Yeah.